Здравейте, приятели! Вие сте с Forex Mania. Продължаваме да следим най-интересното от пазара. Преди минута, буквално, затвори ето този кендъл на едночасова графика при паунд долар. Така че може да кажем, че това е най-интересното, което се случва в момента, защото, ако пуснем на 5 минутки, виждаме, че това движение е доста сериозно, около 100 пипса, малко над това, за броени минути. И честно казано, за момента аз лично нямам обяснение за него. Проверих сайтовете, които следя новинарски, дали някакви изненадващи новини или нещо такова е излязло, или пък някоя новина, която е била предвидена, но лично аз съм пропуснал. Това, което казват по информационните сайтове, е, че това нещо се е появило изневиделица, т.е. няма някакъв фундамент, поне за сега, който да обясни 100 пипса движение за няколко минути. Разбира се, от гледна точка на технически анализ, това може по-лесно да се обясни. Изглежда много хора са очаквали, включително и ние, че тук тренда надолу ще продължи, след като имаме така корективна формация. Не може да кажем, че това, което започва от тук, е импулс. Която, особено с този кендъл последния, затваряйки толкова ниско, можеше да кажем, че от тук даже може би има импулс надолу. Т.е. рязко движение за надолу, тази корекция да се компенсира. Това беше по-очевидният сценарий, така че очевидно много трейдери са натрупали стопове, къси позиции от тук, може би стоп над този връх. Много биха предпочели, лично аз нямах такива позиции. Но това, което според мен е станало, е, че просто тези стопове са били задействани, просто поредната изненада на пазара, рязко движение в посока, която по-малко участници очакват, именно това и подхранва силата на пазара в такъв момент. И това, разбира се, обърква малко картинката, всъщност какво да очакваме от тук нататък, защото сетъпът, честно казано, беше доста добър за надолу. Сега трябва да видим дали това ниво на съпротива ще успее да издържи и така тренда надолу да продължи, защото като цяло няма да се очудя, ако видим компенсиране и на този кендъл надолу. Но така или иначе, тези от вас, които са пропуснали да вземат някаква позиция, мисля, че трябва да са така доволни от късмета си, че не са участвали в ето тези 100 пипса против масата от трейдери. Така, достатъчно внимание за паунд долар. Ако продължим с другите валутни двойки, там нещата са малко по-спокойни. Евро долар, тренда надолу продължава без нищо кой знае какво особено тук да се случва. Никакви рязки движения, никакви по-сериозни корекции. Сега и старт на нова седмица, няма да се очудя, ако тук има някаква малко по-сериозна корекция, може би тест на тази средна, така че тук като цяло не бързаме много за надолу. При златото е подобна ситуацията. Евро-паунд съответно заради движението при паунда направи така доста хубаво движение надолу. Знаете, че тук по други сметки има късти позиции, така че тук като цяло нещата се развиват по план. Може би сега е време да видим някаква корекция тук, но така или иначе, тук лично аз държа късти си позиции. Щатски долар, канадски долар да покажем, където, пак казвам, много, много е трудно да се търгува тази двойка. Хем имаме тренд нагоре, хем върховете не се случат чак толкова лесно. Движенията са много рязки, винаги така залъгват, че може да започва я силно движение нагоре, я някакъв по-сериозен спад. Пак казвам, тук сигнал ще бъде под това дъно, даже аз дори не разчитам на това дъно. Вече с тази валутна двойка настоящето и поведение ме кара да бъда просто допълнително предпазлив, така че това дъно тук аз лично очаквам. И нещата се развиват сравнително добре при австралийски долар, щатски долар, където точно както при еврото имаме някаква малка корекция, напълно нормално, нищо особено, нито стряскащо, нито пък някаква причина да почнем да купуваме тук. Просто тренд надолу, който прави корекция. Между другото, когато приключи това видео, ще се постарая да преместя и стопа вече на положителна територия, понеже сега е малко на минус, а не виждам причина да се държи чак толкова високо. Най-малкото имаме пълно основание над този връх да се премести. А иначе казано, значи 62%, ако искаме да го задържим, да, трябва да е тук, това е единственото основание, но така или иначе предвид силата на това движение, мисля, че ако бързо видим движение до тук, до 62, то това ниво едва ли ще издържи. Така че, споменавайки тези неща, ви пожелавам успешна седмица. Мисля, че минахме през валутните двойки, през които поне ние тук в Карол следим така по-изкъсно. Пожелавам ви успех и очаквайте още видеа с напредването на тази седмица.